Здравейте с ученици! Днес с нашия отбор Дара, Камелия и Вероника ще ви представим за северо-западния регион на България. Регионът включва западните части на Северна България, граничи с Дунав, Северния централен, Югозападния и Южно-централния район. Градовете, за които днес ще ви говорим, са Видин, Монтана, Враца, Ловеч, Плевен, Велико Търново и Габрово. Град Монтана се намира в долината на река Огоста и има население около 38 000 души. Не е много голям град, но за сметка на това с огромно културно наследство. Историческия музей, например, съдържа артефакти още от римско време, защото Монтана всъщност е един от малкото градове в Европа, които са запазили своето антично име. Художествената галерия Кирил Петров от друга страна е една от най-големите галерии в България, която не се намира в София. Държавният архив също така е много пълен и съдържа информация с богатата история на Монтана. Освен културно място, Монтана е и много социално. Например, там се провеждат празниците на духовите оркестри Дико Илиев. Това е много интересен празник, който събира духови оркестри от цяла България, който няма състезателен характер. Плевен, за разлика от Монтана, има доста по-голям брой население от 95 000 души и по този начин се нарежда на 7-мо място по големина град в България. Той също като Монтана има огромно културно наследство и е кръстен град на музеите. Като най-важното място в него е панорамата Плевенска епопея 1877, която всъщност е художествен музей, построен в чест на 100 годишнината от освобождението на Плевен от османско владичество. Също така Параклис Мавзолея Свети Георги е построен в почит на загиналите руски и румънски войници, които са се борили за българската свобода. Регионалният исторически музей е едно наистина много красиво място, което препоръчвам да посетите. Точно като Монтана, в Плевен също се провеждат много важни фестивали, като например Международният фестивал на китарата, който тази година ще се проведе за 5-ти път. Ловеч е град в централна Северна България, който по време на османската власт е наричан Алтън Ловеч или Златния Ловеч. Днес той е административен и стопански център на едноименната община Ловеч и област Ловеч. Неговото население, по данни на НСИ към 2019 година, е 31 695 жителя. В Ловеч забележителностите, които задължително трябва да се посетят, ако се ходи до Ловеч, са Къканското ханче, което е много известно за всички сме го чували, Ловешката крепост, Покрит мост, крепостта Хисаря и Деветашката пещера. Всяко едно от тези забележителности са лесно достъпни за туристите и много лесно може да се намерят, ако се ходи до града. Враца. Това е най-големият град в северо-западна България, с население към 2019 година 51 674 души. Той е административен и стопански център на едноименната община Враца и област Враца и се намира на около 112 км северно от София и 40 км източно от Монтана. Разположен е в подножието на Врачанския балкан и градът е отправна точка към множество пещери, водопади и интересни скални образования. Най-известните сред тях са пещера Леденика, водопадът Скаля и проходът Врацата. Днес в нашата презентация за Враца ще обсъдим забележителностите Божия мост, кулата, къщата, музей, баба Илица и водопад Читолюб. Тези са забележителностите, които не избрахме, защото те са много интересни и не са това, което всички очакват. Много малко хора са ходили в тези, не много малко хора, но не е толкова известно колкото другите и затова са много интересни и трябва да се посетят. Велико Търново е много красив град, намиращ се в Северна България и е център на областта, както и на Северния централен регион. Градът е с население 68 859 души към 2018 година и в него можем да намерим много различни забележителности. Днес ще говорим за резервата Царевец, резервата Арбанаси и църквата Свети 40 мъченици.
Нека започнем с архитектурно-музейния резерват Царевец, който заради господстващото положение на хълма Царевец са преопределили избора да бъде точно точно на това място да бъде центърът на върховното управление на държавата. Заради сложно укрепените системи се осигурява безопасността на живеещите в крепостта. Във вътрешността му са разположени сгради с богато украсени фасади. Тронната палата и личните покои на владетеля са били с великолепен интериор, като в двореца се намирали канцеларите на царската администрация, както и редица други сгради с хранително, хигиенно и стопанско предназначение. В дворцовата църква са били положени мощите на най-почитаната от българските светица света Петка Търновска, и в този храм са погребани някои от българските владетели, управлявали през 14 век. И това беше малко за този резерват. Ако отидете и го посетите, ще може да научите много повече. Следващия резерват е архитектурно-музейния резерват Арбанаси. Като най-ранните свидетелства за съществуването на Арбанаси са от края на 15 век и началото на 16 век. През този период е владение на висши сановници в Османската империя. Запазничните данъчни регистри дават сведения какви занятия са били практикувани в селищата, и това са били казанджийство, шивачество, бояджийство, бощарство и други. Като съществен фактор дават отраженията върху общия просперитет на Арбанаси е образованието и организацията на учебното дело. Като през 17 век към храмовете в селището функционират и килийни училища. И в Арбанасия издират търновски митрополии. Бурното икономическо и културно развитие на Арбанаси е насилствено прекъснато през 1798, когато е нападнато и опустошено от кърджалийски дружини. Следващата забележителност е църквата Свети 40 мъченици. Тази църква е известна с средновековен български паметник във Велико Търново. Тя е най-известният средновековен паметник във Велико Търново. Построена е и е стенописана от българския владетел Иван Асен II в чест на голямата победа на българите при Кокотница над войските на епирския деспот. Следващият ни град е Габрово. Той е разположен по поречието на река Янтра и е по-познат като световна столица на хумора и сатирата. Затова непременно трябва да посетите музея Дом на хумора и сатирата, който още по друг начин е познат като Лувъра на смеха. Следващата забележителност, която сме избрали, разбира се, е Етера. Това е най-интересното място, което можете да посетите в града и представлява музей на българското възраждане с старинни работилници за традиционни народни занаяти. Затова непременно ви го препоръчваме. Другата забележителност, която сме избрали, е Националния музей на образованието и, както виждате на снимката, се помещава в сградата на Националната априлска гимназия. И интересното е, че в този музей се съхранява личната библиотека на Васил Априлов, както и книгите, които той е написал. И последно, ако решите да ходите в Габрово, можете да го направите през месец май, защото тогава се провежда Габровския карнавал. Абсолютно всяка година се провежда на третата събота и това се пада горе-долу около 17 май. За първи път карнавала започна да се провежда в края на 19 век. И сега в момента е много популярен. В това карнавално шествие се включват хиляди участници, както от България, така и от чужбина. И е много интересно как всяка година карнавалът завършва традиционно с отрязване на опашката на котката с огромна ножица от кмета на Габрово. Ето отгоре можете да видите снимка на тази котка. В карнавала се правят всякакви големи маскети, които са на актуални личности или на герои.
министър и мажоретите от Велико Търново. Аплодисменти за Велико Търново! Идват тук до Габрово да видят Габровци, по-големия град. Какви работи правим ние? Няма само ние да идваме там при вас. Я. Вярно я? А иначе са много добри като оркестър и мажоретките им са много читави. Браво, Велико Търново! И това са дамите от община Габрово. Един сезон, така ли? За които се говори, че работили само по един ден в годината. Защо? Само по един. Така що? Защото цъфтят. Защото цъфтят и могат да си го позволят. И защото са хубави. Те и цветята на малката Ида така цъфтят само една нощ. И те като работят по един ден в годината, кой им трябва повече? Браво! Прекрасни сте! I have just begun. Back up in the place with no time to waste. Ain't no mercy. Ain't no mercy. Които не искат да се интегрират, казват да заминават към Европа. Заминават, довиждане. Чао! Вие за Европа ли сте? Желаем ви приятно пътуване, макар че трябва да сложим точка и край на споровете. А сега ще видите Народното читалище Светлина и техните невероятни кукери. Кукери! Следващият ни град е Видин. Той е административен център на община Видин и се намира на брега на река Дунав. И е първото голямо пристанище в България. Освен това, интересното в него е, че е с многовековна история и е създаден още през древността. Има много известни забележителности във Видин, които със сигурност заслужават да се посетят. И ние тук сме избрали на първо място Видинската крепост, която е позната още като Калето и която не бива да я бъркаме с крепостта Баба Вида. В себе си тя включва всички градски порти, останалите стени, както и крепостта вече Баба Вида. Тя е средновековна градска крепост и е служила за защита на Видин. Като следваща забележителност, ето тук вече сме поставили крепостта Баба Вида, която е единственият изцяло запазен средновековен замък в България. Замъкът е на повече от 2000 години. Обграден е с дълбок ров и този ров е запълнен с водите, които идват от река Дунав. И на този ров вече се спуска дървеният подвижен мост, по който се минава. Следващата забележителност е катедралния храм Свети Димитър Солунски. И какво е специалното при него? Той е втория по големина след храм-паметника Свети Александър Невски в София и е паметник на културата от национално значение. Затова непременно трябва да се посети. Следващата забележителност е историческия музей Конака, който е един от най-старите научни и културни институти в Видин. В библиотеката му има над 4600 тома, които се използват не само от музейните специалисти, но и от още много учредения, граждани, студенти и ученици. И на последно място, но не по важност, сме поставили моста Нова Европа. Или по друг начин може да сте го чували като Дунав мост 2. Това, което той представлява, е железопътен мост над река Дунав и свързва градовете Видин в България и Калафат в Румъния. Има дължина 1971 метра и включва по 2 ленти във всяка посока на движението. Този мост е много важен, защото отварянето му всъщност интегрира по-тясно България в европейските транспортни мрежи. Накрая искаме да завършим с защо избрахме тази тема. Причината е проста. Северозападният район има голямо културно наследство и изключително красива природа. А сега ви оставяме да се насладите
на чичовото хоро, което е характерно за този район. Благодарим ви за вниманието!